Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването Алтернативен поглед на Поглед ТВ. Продължаваме нашия разговор с анализатора Валентин Вацев. Господин Вацев, започнахте да правите анализа на българските избори, на това, че за съжаление българската политическа система вече не е инструмент на промяна. Не. И когато една държава се откаже от вътрешната си политика, всъщност геополитическите фактори я заместват. Тук на Балканите геополитиката е известна не с името си, а с тежката си стъпка. Но казахте, че Корнелия Нинова ще бъде призната за европейка, ако приеме коалицията. Тогава за сега тя се опъва. Приеме обаче коалицията. Аз не знам какво може да стане с нея. Аз не съм специалист по личната съдба на отделните политици. Стремежа към коалиция не идва от хитрия характер на отделни функционери. Това е структурна тенденция на българския политически елит. Това идва, защото те не могат по-отделно, разбирате ли? Те от една страна са длъжни да се разделят, защото това е силата на диакризиса. Политика без разделение в елита не е възможно. Когато потенциалът между електродите на акумулатора спадне на нулата, акумулатора няма енергия в нея. Акумулатор на българската политика е разреден. Там той не може да бъде зареден наново. Той е изпразнен. И те могат само заедно. И сега е дошъл момента на големите хитрости. Например, някой, който ще благослови да поеме тежката мъка и отговорността на мандатодавството, на мандатоносителството, за да могат всички останали в пристъпи на отговорност да подкрепят това правителство. Вече се оформя една такава негласна нишка. Лошото е, че тази формула е много скъпа. Така наречените плаващи мнозинства, когато трябва да се формират, те струват пари. А българският политик не е свикнал да вади пари от джоба си, за да плаща политическата си стабилност. Борисов не е останал без пари, но никой не може да го накара да вади от личните си трудови спестявания, за да си плаща плаващите мнозинства в парламента. В България е прието това да се прави за сметка на бюджета, т.е. за наша сметка. Да, да. С други думи, българската политическа механика, българският политически модел е вече след своя залез. Ние сме на тъмно. Влиза в своите права отвратителната вещица на геополитиката. И третия вариант, който описах преди малко, приключва именно така. Тогава, когато българският политически елит, който сега е засмян и разбран, защото е сит, не е успял да огладнее като хората, когато му отнемат големия кокол, това са кохезионните фондове, той ще озверее, част от българските нови политици ще избягат, където са парите, но другата част ще остане, за да смуча пари и сокове от българското общество. А това значи жестоко нормализиране на политическата ситуация. Това значи момент, в който се ражда автентично дясно и автентично ляво. Лявото и дясното, господин Симов, никъде по света не са се родили на чертожна дъска, както от добър живот, с творчески пориви от Луканово-Лиловски тип, както го направихме ние. Българското ляво беше измислено като ляво-либерално, българското дясно като дясно-либерално, но всичко беше нарисувано вътре в големия кръг на нашата власт, да, на новия български елит. Този елит се провали и сега българското общество ще трябва да произвежда леви и десни формации, за които ще е верен принципа на Имануил Кант, стария германски досадник, който казва нещо абсолютно гениално. Аз не съм негов почитател, но затова е прав, когато каза, че принципа на реалността е принцип на властта. Да. Връща се реалността в правата си, в силата си. България се застигна от реалността. Това е хубаво заглавие за анализ. Предстои ни челендж, сблъсък с реалността. Добре дошли в реалността. Да, да. Да поговорим тогава малко обаче и за геополитическия контекст, в който стават тези събития, тъй като вие казахте, никой не е информирал американския посланник у нас, че от 20 януари има различен президент. Само че този президент не започва ли да се държи в противоречие с логиката на неговите обещания и на предизборните му заявки? Изведнъж се оказа, че Сирия, намеси се в Сирия, започва май да дава и назаден за НАТО. Вижте, не, няма да дава на никъде. Вижте, Тръмп, някой излишно се... Аз се радвах, че е Тръмп, а не Хилари, защото за мен това беше... Ако беше победила госпожа Клинтън, ще е вече да са раздали противогазите. И гайгеровите броячи, и дозиметричните кръгове. Ох, не, засмяхме. Да. Това поне се размина. Войната не може да бъде отменена от Тръмп, но той може да я забави с 5, 6, 7 години, което никак не е малко в геополитиката. Сега трябва да помним, че господин Тръмп
е един успешен американски бизнесмен, носител на типичните американски плюсови и минуси. Той не е политик и не се е научил. Той сега се учи. Интересното е, че се учи в движение. Аз наблюдавам подробностите, които са много поучителни. Например, това е много красноречиво. Той констатира, както изисква американската конституция, в началото на мандата си Американския съвет за национална сигурност. Да. Направи го, но допусна грешка. Напук на всички досегашни правила, той изравни статусно своите съветници по национална сигурност и офисните директори. И никой не посмя да му каже нищо, защото не. На американския президент не може да му кажеш, бате... Правиш грешка, да, сбърка. Тук сбърка. Така, работата продължи близо 10 дена така. Не, че е било фатално, но в Америка не е прието офисните директори и съветниците по национална сигурност да са равни в Съвета за национална сигурност. Има дълбок смисъл да не са равни. Накрая предполагам, че шефа на неговата администрация отиде и му каза, шефе, тук ме избъркахме. Не ти сбърка, а ние сбъркахме. И Тръмп веднага оправи нещата. Той каза, да, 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 веднага, това го оправим веднага. Човек иска да се учи, той бърза да се учи. Работата е там, че нито един друг американски президент не е бил в такова чудовищно сложно положение. Никога до сега в цялата американска история не е било американски президент да бъде иногориран, да положи клетва и да не може да влезе в изпълнение на своите конституционни задължения. Тръмп е в жестока битка с неясен край, като неговия противник е така наречената дълбока държава. Deep State, да. Deep State. Изобщо не е ясно кой ще победи. И ако Тръмп до август не успее да промени със серия смели и умни действия, изработени не само от него, но от негов екип, който все още не се е появил убедително. Ако той не успее да промени тенденциите, да кажем, до август, за него ще трябва да говорим като за отиваш си. Дълбоката американска държава няма да го приеме и няма никакви илюзии. В момента, докато ние с вас разговаряме и бистриме скучната българска политика, трябва да помним, че България е решен въпроса за властта. Въпросът е кой упражнява властта, а не какво е власт. В Америка в момента точно се решава въпросът за властта. В Съединените американски щати се решава въпросът не просто за бъдещето на американската държава, а за много по-важни неща. Дълбоката държава, не Хилари Клинтън, а дълбоката американска държава, която много отдавна няма нищо общо с американския народ, да. Воюва с американския народ, който няма намерение да се предава. Ето едно от нещата, заради които американците трябва да бъдат уважавани. И затова е толкова важно обикновения американец да бъде различаван от Ян Кюранов, Цветозар Томов и другите условни американци. Америка, истинската Америка, националната държава Америка се бори и не се знае дали ще победи. Америка е изключително драматично общество. И... Истината е, че Тръмп прави и грешки. При него вече се наблюдава тенденцията да се учи всяко нещо да го прави до втория път. Първият път е грешно, втория път е вярно. Защо постъпи така в Сирия? Ами тук са важни подробностите. Първо, вашите колежки не може да се обясни, но мъжете знаят разликата между касетни заряди в крилатата ракета и фугасните заряди. Касетният заряд унищожава живата сила на противника. Фугасният заряд унищожава пистата. Да. Тежките съоръжения. В тези 59 ракети, а 100 ракети е минимума, който може да се изстреля, защото това са просто летящи бомби. В тези 59 ракети, от които половината се загубиха някъде, не знам, какво откраднаха ли ги, какво ги направиха, това го прескачваме, те бяха не с фугасни глави, а с касетни глави. И научаваме следното, че руските пилоти от някъде научили, че след половин час тук ще падат. Да? Припалили хеликоптерите и се изнесли на безопасно място. В този момент ротният старшина на сирийската армия, съвсем по-арабски, решил да събере личния състав в столовата, където падат крилатите ракети с касетъчни глави. Всичко това беше общо взето демонстрация. Това бяха ракети изстреляни срещу Хилари Клинтън и срещу Мадона. Разбира се, Путин от самото начало участваше, като изобрази праведен гняв. Така ли? Те ще видят. И още същия ден спряха функционирането на споразумението за избягване на конфликти и инциденти във въздушното пространство. Да. Това е много сериозен договор. Това е когато две армии воюват, да не си пречат, да не стане беля.
На два дена по-късно в Москва се появи Рекс Тилърсън. Който постоянно се спекулираше, ще ли го приеме Путин или няма. В крайна сметка го прие, да. Не, в последния момент не се знаеше дали ще го приеме, но след 5 часа разговор, а това е нарушение на всички възможни ритуални и протоколни правила в световната дипломация. Да се води 5 часа разговор. 5 часа разговор, Лавров може, той е изпушил сигурно поне 5 кутии цигари непрекъснато и са блъскали по масата, но накрая се развелиха не като приятели, защото не е било такава целта, но се разбраха да се разберат. Т.е. свалиха напрежението и още същия ден беше въведено отново статуквото. Влезе в сила споразумението за избягване на въздушни инциденти. Накрая Путин прие Тилърсън, като се предполага, че той е разговарял с него по икономически въпроси, а не като е възложил на Лавров да говори по политическите въпроси. Работата е там, че на този етап Путин е длъжен да помага на Тръмп. Не от добро чувство, а защото Тръмп е последната надежда за мирно разрешаване на конфликтите около Америка. Тръмп може да изгори. С Тръмп могат да се случат всякакви неща. Аз не бих го застраховал, ако бях застраховател. Да. Но зад гърба на Тръмп стоят последните здрави сили в американското общество. Това е достоинството и честта на американския народ. Можем да ги обичаме, можем да не ги обичаме. Аз ги харесвам всъщност, но главното е, че аз ги уважавам. Това са кораби, много особени хора, не са като нас. Те умеят да воюват хора на думата, на честта, на достоинството. Средният американец не е съгласен Америка да бъде пощенска кутия на глобалния финансов капитал. Те ненавиждат Сорос повече от мене и от вас. Да, събелязал съм. В техните медии той често обсъжда тема. В края на кращата Тръмп вероятно ще оправи нещата като на бучи на Кол Сорос. Сигурно има начин как да се направи това. В заключение, истинският проблем на Тръмп не е с Русия. Това е вътре в Съединените Вътре, ако Тръмп успее да доживее до есента с успех, той ще бъде победител. Няма никаква гаранция, той ще успее да го направи това. Джихада на госпожа Клинтън, джихада на Сорос, джихада на кюрановци и на знеполски в София ще продължи. Все още ще има американски посланици, които няма да знаят кой е американски президент, макар че това е странно. Всеки американски посланик по конституция е личен представител на американския президент. Явно не са му казали чий личен представител е. Проблема на Тръмп не е с Кремъл. В Кремъл ще търпят, ще чакат още повече, че кремълските работи вървят. Да. Вчера направиха ключово действие. Те поканиха пешмергата, тюркските въоръжени сили, които никак не са за подценяване. Те са по-добри във военно отношение, са по-войни от сирийската армия. Ясно, защо те воюват от много десетилетия. При кюрдите и жените е прието да воюват, което е ужасно, разбира се, но го правят. Живота е такъв. Русия уверено се настанява в Близкия изток, канят ги в Египет. Един бунтовен либийски военен министър настоява те да влязат. Това няма да стане, никой не е луд в Кремъл, но факт е, че ги канят. Истинският проблем е как ще се разберат с китайското ръководство. Защото в Китай страшно не обичат да се договарят с американското ръководство по едни въпроси и на другия ден американското ръководство да изпраща самолетоносачи към Северна Корея. Да, забелязах, че Корея, да, това е много опасно. Северна Корея не е екзотичната страна на рода Ким Ир Сен и така нататък. Северна Корея е една много особена китайска провинция. В китайските учебници Корейската война от 50-те години на миналия век се нарича много показателно. Войната за бащиното огнище. Да. Да. Значи това показва, че наистина американците играят хазартно, правейки... Това е опасно. Това е опасно. В крайна сметка трябва да приемем истината. Новостта на Тръмп, освен че се облегне на народа си, което е достойно, винаги е достойно. Ако думата демокрация значи нещо истинско, а не кафявите книжки на кюрановци там... Впрочем, те дори не са и кафяви, те са някакви такива... Сивкави, нечисто сиви. Да. Що не ги сложиха направо кафяви, да се знае? Така. Ако думата демокрация значи нещо, това е. Държавният ръководител Тръмп се опира на народа си, на който никой не желая да обръща внимание на народа. Но от геополитическа гледна точка просто Съединените щати смениха своя стратегически противник. Днес стратегически противник е Китай и светът не е станал нито по-спокоен, нито по-весел това, че в
Москва не очакват крилати ракети, а в Пекин мислят непрекъснато какво да правят. Всеки опит да се пипне Северна Корея ще въвлече Китай. От вчера сутринта на китайско-корейската граница с трупани войски, да, събрани към около 200 000 китайски боеспособни части. Границата там не е много дълга, но тя е запълнена с китайски жив щит, военен щит, което означава, че китайското ръководство не само прави демонстрации, но и се готви за реални неща. Тоест, неприятното е, че лека по лека, обективно, силовите линии на голямата геополитика започват да се сгъстяват около Южно Китайско море, Северна Корея, около Филипините стават разни странни неща. Филипините, например, заеха ини острови от спорния тип острови. Те смятат, че това пък са техни острови. Там всички твърдят, че всички острови са техни. От руска гледна точка опасността се отдалечава, но не изчезва. Така че Тръмп, когато аз продължавам да харесвам и да съм доволен, че просто не е Хилари Клинтон, съвсем не е безпроблемен на американски държавен ръководител. Най-важното е, ще успее ли да доживее до тази есен, без да е направил големи глупости и да е жив, разбира се. Ще видим. И само няколко думи да кажем, тъй като вече това е непосредствено до нас. Предстои референдум в Турция, но опасявам се и двата изхода от него, да или не, са все лоши. На мене ми е много трудно да избера. Ако трябва да избирам, няма да мога да избера. Аз също се замислих, че не съм в състояние да кажа кое е по-добре. Вижте, проблема е, че Турция върви по своя път и никой не може да ги отклони. Турският разкол, разкола на турския елит, поставя Турция в ситуация на балансиране между две различни геополитически сюжетности. Ердоган е човек, който е проблематизиран отвъд всичко, което е възможно. Аз за него не виждам далечно бъдеще, но все още не е ясно какво ще стане с Турция, с турския елит. Лошото е, че Турция може да бъде много опасна за своите съседи. Единственият гарант на някакво спокойствие, на спокойни отношения с Турция е Русия. И рискувайки отново да ме с политическа да бъде споменат в публичния донос на Америка за България, аз твърдя, че единственият реален гарант на мира на балканските народи с Турция, това е Кремъл. Аз не бих искал да е така, бих искал нещата да върват поради свои собствени причини да бъдат спокойни. Но Ердоган ще води силови игри с разпадащия се Европейския съюз. Ердоган е човек с страшно много проблеми и аз съм напълно съгласен с вас, че аз, ако трябваше да избира, нямаше да знам какво да избира на този референдум. Турция е на път да стане много голям проблем и за себе си, и за своите съседи. Ама, мислите ли, че България знае как и ясно ли е как да реагира не, в такава ситуация? Не, в България. След като... Ние сме пратили там Надежда Михайлова за посланник. Интересното е, че Надежда Михайлова майче назначиха нейните куратори без да питат Бойко Борисов. Това хвърля светлина върху реалната роля на батето. На уважавания господин Борисов. Винаги някаква невидима ръка хваща Надежда и я слага където и е мястото. Аз това съм го забелязал още, когато беше шеф на СДС. После стана май външен министър. Значи проблема не е в Надежда. Проблема е, че моите илюзии умряха изведнъж, само за един ден, когато значима част от българския политически елит се събра в тържествената зала на БАН да празнува книгата на Давутоглу «Стратегическа дълбочина», в която книга, всъщност, леко завуалирано, беше разказано... Как ще защо... се взема част от България? Не, защо ще се анулира делото на българските съединители от 6 септември 1885 година. Според господин Давутоглу, това е било историческа грешка. Да. Трябвало да има източна Румелия. В тази зала се събра значима част на българския политически или теркоплясъх. И вместо отвънка да ги чакат български служители от ДАНС, и да ги изведат с белезници, защото да ръкопляскаш на съседен министър, който обещава на държавата ти закриване, това значи държавна измяна. Нищо особено не стана. Да. Нищо особено. Мина и замина. Моите последни илюзии за българския елит умряха тогава. Това са хора, които са готови да продадат и бъбриците на майка си на костоима цена. Българският национален елит е главната опасност за България. Не Ердоган. Националният елит на България. Тези, които днес са на власт.
Благодаря ви много за този разговор. Благодаря.